След вчерашния успех на Лудогорец срещу Берое с 3-0, сега сините трябва да спечелят този двубой. Никак обаче няма да им е лесно. Веднага ви припомням срещата от първия полусезон, когато Черно море спечели на Тича с 3-1. Сега е време за жребия, след което продължаваме с нашия коментар. И така жребият е хвърлен. Левски срещу Черно море. Един от най-интересните мачове от 17-ти кръг на Виктория в футболно първенство. Все повече стават и феновете на стадион Георгия Спарухов. Дълги опашки се извиха пред касите. Явно не очакваха подобен интерес от страна на своите привърженици от ръководството на Левски. Но ето, че и новите спонсори, и новите попълнения, явно, че и дългата пауза са се отразили положително на факта, че феновете искат да гледат български футбол. А и началният час, който е 13:30 час, който TV7 ще се опитва да налага от тук нататък, може би предразполага за това повече хора да доведат и семействата си по българските стадиони, така както се случваше преди години. За съжаление, тази тенденция бе нарушена в последно време. В близък план главният трефер на този двубой Стефан Спасов с тежката отговорна задача да ръководи двубой между Левски и Черно море. Първи игра за топката сините чрез капитана си Христо Йолов към Сюлейман Диамотен. Футболистът, който застава в центъра на отбраната, до друг чужденец Сержиньо Грин. Изцяло чуждестранна е четворката в отбрана за състава на Левски. Поне аз не си спомням в последните години нещо подобно да се случва. А също да видим до каква степен четиримата са успели да се сработят по време на подготовката. Сега хубаво подаване в предни позиции. Ето го и първото положение. Не се стигна до удар към вратата на Петър Денчев и след това топката е изчистена в тъч. Десли Мюлдер го изпълнява. Може би пропуснахме да отбележим, че схемите на игра на двата отбора са сходни. И Стефан Генов и Николай Костов започват с един централен нападател. Малко зад него човек, който да му помага. В състава на Левски това е Тасевски, в този на Черно море Божилов. С бързи крила Дончо Атанасов и Марвон Фернандес ще действат по двата фланга за Черно море, а за Левски Жозе Жуниор и Кристовал Рамос. Сега опит за атака през центъра, несполучлив. И още едно странично хвърляне. Именно с схема с един централен нападател изнесен напред играе Николай Костов през периода, в който пое Левски. По време на подготовката в Анталия се залагаше основно на Иван Цветков на върха на атаката. Ето, че днес именно той ще действа като острие. Сега фал в полза на сините. Нуно Пинто за силния си ляв крак ще има възможност да изолтри ситуацията. Ето го и центрирането. Там не особено умела намеса на един от младите защитници в състава на Черно море. Това бе Живко Атанасов. Ъглов удар в полза на Левски. Минутата е трета. От началото на срещата действията се развиват предимно в наказателното поле на Черно море. Ето го и центрирането. Там излиза Петър Денчев. Успява да боксира. Топката попада в футболист на Левски. Това е Христо Йолов. Пинто. Гаджев центрира. Отново високите бранители на Черно море се справят. Марлон Фернандес, той пък е нов футболист в състава на Черно море. Изключително бърз, напорист футболист. Такъв е и Дончо Атанасов. Центриране на Атанасов, удар с глава. Ето, че първата по-сериозна опасност в този двубой бе за Черно море. Там обаче много умело бе затворен от Сержиньо Грин на Ермес Паломино. Чудесно заставане на Сержиньо Грин. Само с тяло затвори своя съперник, не му позволи да отправи опасен удар към Пламен Илиев, а иначе Дъсли Мюлдер закъснява да покрие както трябва Дончо Атанасов, за да се стигне до това центриране. На подобни контратаки ще разчитат гостите в търсене на попадение. Гаджев.
Опит за изгледащо подаване на Владимир Гаджев зад гърба на отбраната. Справя се до момента отбраната в зелено-бяло, но атаката на Левски не е приключила. Дарко Тасевски. Добро взаимодействие и удар право в ръцете на Петър Денчев обаче. Добре комбинираха помежду си футболистите на Левски. Чудесно двойно подаване. Но шута на Жозе Жуниор не затрудни по никакъв начин Петър Денчев. Христо Йолов подхваща атака за своя отбор. Има обаче високо вдигнат флаг и това е засада. Положението, може би с малко Жозе Жуниор се намираше зад последния в отбраната на моряците. Обича да излиза от втора позиция Жозе Жуниор. Притежава добра бързина. Защитниците на Черно море трябва да са особено внимателни с него. Освен всичко друго е изключително амбициран Жуниньо. Той успя да се разпише между другото срещу Черно море в последния кръг на първия полусезон. Направи го при равенството 1-1 на Славия срещу Черно море. Днес отново има възможност да покаже своята класа. Сега това прави друг чужденец, Кристовал Рамос. Решава да играе сам. Между трима му бе трудно. Се личи амбицията на новите футболисти в състава на Левски да се докажат. Целта пред футболистите на Стефан Генов без съмнение ще бъде да убият темпото, да нарушат тази скорост, с която вече разполага Левски по двете крила. Ето че след първите 2-3 минути, в които основно се играше в половината на Черно море, сега действията се развиват в половината на Левски. Това е Пламен Илиев. Сержиньо Грин и той е принуден да действа като централен защитник с оглед на неубедителните изяви на Иво Иванов и на Йордан Илиев през първия полусезон. Николай Костов се принуди да върне за пореден път универсалния си футболист в задни позиции. Добре се развива тази атака за Левски, но извеждащото подаване, което трябваше да направи Дарко Тасевски, не се получи. Прибърза македонеца, беше съвсем сам, нямаше никой около него. Денчев не обезпокоява Нови. Дъсли Мюлдер в близък план. Той ще трябва да се справя с бързия Дончо Атанасов. Точно през неговата зона се развива атаката на гостите. Лична работа на Диамотен. Подсигури своя съотборник и с глава успя да избие. Ивелин Янев хвърля. Топката е върната някъде около границата на вратарското поле. Там рискована игра на Пламен Илиев. Беше и притиснат. Ето как Божилов върна топката. Сержиньо Грин. Назад към своя вратар Пламен Илиев. Паломино веднага го пресира. Пламен Илиев отигра хитро положението. От тялото на Паломино топката излезе в аут. Обръщането на Сержиньо Грин към Илиев беше рисковано. Постепенна атака на Левски. Добре са групирани в своята половина футболистите на Черно море. Вижте колко близо играят един до друг. Затворили са зоната точно пред вратата, където е най-опасно. Мазола остава малко по-назад в сравнение с Георги Илиев, но това не е нищо странно и необичайно. Мазола е опорния хал в схемата на Стефан Генов. Много важна ще бъде ролята на Самуел Камазола и на Георги Илиев. Двамата ще трябва да спират в зародиш атаките на Левски. Чудесно се развива една от тях. Нуно Пинто по левия фланг. Ето го и центрирането. Кристовал Рамос се изстрел в тялото на футболиста Черно море. Се отби топката. Иначе ето че и Левски показа зъбите си. Прекрасно включване на Нуно Пинто по левия фланг. Отлично върна топката на своя сънародник Кристовал Рамос, а сега нарушение в полза на Левски. Тук на тревата лежи Дъсли Мюлдер. Явно е получил травмоотбранителя. Още веднъж положението, при което Нуно Пинто отлично видя съвсем сам Кристовал Рамос. Но Ивелин Янев застана на пътя на нападателя. Чудесна работа на Ивелин Янев.
може би тази топка влизаше във вратата, въпреки че и Петър Денчев бе взел чудесна позиция. Добро темпо в тези начални минути. По принцип трудно се започва всеки един нов полусезон. Вчера доказателството бе на двубой между лидера Лудогорец и Берое Стара Загора през първата част. Нещата не се получаваха. През втората видяхме много качествен футбол. Да се надяваме, че и Левски, и Черноморе няма да чакат до второто полувреме, за да покажат безспорните си качества. Отново отляво. Продължително разиграване. Капитана Йолов е това. Играе с Иван Цветков. Отново Нуно Пинто стартира в ляво. Задържа там Цветков. Между трима обаче губи, след което чиш шпагат на Дарко Тасевски. Серия от грешни подавания. Отново Тасевски. Веднага атакуван от Александров. Пасът е за Нуно Пинто. Интересен двубой между Нуно Пинто и Сашо Александров под този десен фланг на отбраната на Черноморе. Получи се рикошет, това ще бъде тъч за Черноморе. Ето го Георги Илиев, един от най-опитните футболисти в състава на Черноморе. Повторение показва, че нарушение нямаше. Такова не бе и отсъдено. Добра намеса на Дъсли Мюлдър с глава. Но топката остава притежание на гостите. Включване на Дончо Атанасов отляво. Дъсли Мюлдър спокойно очаква се отборниците му да се изтеглят по-напред. Връща към Диамотен. Прави впечатление, че Иван Цветков се връща малко по-назад, за да търси топката. След като сините се разделиха с Сьортарс, останаха без типичен централен нападател и сега в тази роля трябва да влиза Иван Цветков. Безадресно подаване. Ето го Жуниньо. – 11 минути от началото на матча 0-0 с една опасност пред Петър Денчев. Дошъл след прецизното подаване на Нуно Пинто към Кристовал Рамос. Сашо Александров играе на сигурно, далеч в половината на Левски. Дъсли Мюлдър към Пламен Илиев. Диамотен обясняваше нещо разпалено на Пламен Илиев. Може би му подсказваше как точно трябва да изпраща топката в игра. Атаката на Левски продължава. Има нарушение край плачето за изпълнение на корнер. Не е съгласен Сашо Александров, а ние гледаме внимателно повторението. Добре гардира топката Жуниньо. Сашо Александров връхлетя малко по-опасно и по-твърдо от необходимото. Така фал за Левски в опасна близост до вратата на Петър Денчев. Той иска стена от двама души. Най-вероятно ще последва центриране. От тази позиция няма какво друго да е. Точно така към далечната града. Много неточно обаче. И състава на Черноморе изнася спокойно топката. Виждате къде се е върнал Ермес Паломино дълбоко в своята половина. Централният нападател на Черноморе. Със сигурност ще трябва да помага в дефанзивен план днес. Рожденника в състава на Черноморе. На 24 години става венецуелската звезда на гостите. На тежката задача сам да тормози отбраната на Левски. Нова атака за сините. Христо Йолов. Зачестиха тези опити за извеждащи подавания. Тасевски. Всички футболисти на Черноморе в собствената половина. Изключително стабилен в дефанзивен план е състава на Черноморе. Само 7 допуснати гола през първия полусезон. Говорят късноречиво, толкова има и състава на Лудогорец. Единствено този на Черноморец е с по-малко допуснати попадения. Днес обаче, както Илиан каза, двамата централни бранители Александър Александров освен Александър Александров и Кристиян Попов е другият, който е на терена на мястото на Александров. Простете.
Росен Колев е другият отсъстващ. Сериозна липса в средата на терена. Младите Живко Атанасов и Християн Попов ще трябва да се справят с тази сериозна липса в състава на Стефан Генов. Поуспокоиха се събитията. Сега в средата на терена фаул в полза на Левски. Ето още веднъж положението. Божилов е от футболистите, които обичат да влизат по-здраво в единоборствата. В този случай да направи изключение. Много добре са затворили фланговете футболистите на Черно море. Отдясно Сашо Александров, отляво и Велин Янев не дават възможност на Кристовал Рамос и Жуниньо да атакуват по крилата. И оттам до някъде страда играта на Левски. Дарко Тасевски и Христо Йолов се опитват с изглеждащи подавания да търсят Цветков, който е добре пазен от двойката централни бранители Живко Атанасов и Християн Попов. Ето отново подобно подаване. Денчев се намесва на време, а след това бърза да постави началото на контратака. Трудно обаче ще се получи по този начин. Диамотен и Сержиньо Грин отлично си препредават Ермес Паломино, поне до момента. Пътно покритие от страна на Черно море в собствената половина. Много малко са празните пространства, ако въобще има такива, когато Левски владее топката. Дончо Атанасов. Имаше две топки на терена, за това се позабави изпълнението на тъча. Кристовал Рамос с глава, след това Дарко Тасевски е изпреварен. Божилов овладява. Задържа Божилов, изчаква включването на Паломино, който обаче е в положение на засада. Ето го подаването. Много спорна ситуация. Мисля, че Паломино изкочи от дълбочина, беше покрит от Сержиньо Грин. Бърза с вдигането на флага на страничния съдия от далечната страна на екраните ви Георги Славов. Започват да усещат трудности с гъстената отбрана на Черно море футболистите на Левски. Ясно е, че когато има струпване на футболисти пред вратаря, основно трябва да се залага на фланговите атаки. До този момент личи си и в Кристовал Рамос, и в Жуниньо, подкрепен от Нуно Пинто, амбиция за активност. Отново именно Пинто владее. Топката стига до Гаджев, във вясно се включва Дъсли Мюлдър, наляво обаче е подаването към Жуниньо, той връща за Нуно Пинто. Ето го и центрирането, нямаше там футболист на Левски, очакваше Рамос да бъде там. Сега опит за прес от страна на Левски. Твърде леко започнаха футболистите на Черно море да губят контрол върху топката. Сега Рамос. Живко Атанасов към Георги Илиев. Глътка въздух за Черно море. Извеждащо подаване към Дончо Атанасов. Добра беше идеята на Георги Илиев. Но ето, че и Пламен Илиев следеше отблизо ситуацията. Видя, че може да излезе и да помогне на своите съотборници в отбрана. Сега един от характерните пробиви на Дъсли Мюлдър по десния фланг. Фаулиран беше Мюлдър от Георги Божилов. Фаул в полза на Левски. Това, което прави Ермес Паломино, върши Георги Божилов, а именно връща се, за да помага на своите съотборници в отбрана. Не бива да негодува Георги Божилов, специално в тази ситуация, тъй като фаула, който той направи, беше очевиден. Диамотен. Дарко Тасевски. Иван Цветков. Реакцията на Жуниньо е красноречива. Трудно му беше между двама футболисти на Черно море. Свърши нарушение срещу Сашо Александров.
десния бек на Черно море играе плътно до Жуниньо. Не му оставя възможност да се обърне с лице към вратата на съперника, да го надиграва един на един и това до момента му носи успех. Дъсли Мюлдер. Диамотен. Дончо Атанасов. Това подаване към Иван Цветков преди малко веднага имаше човек на гърба му. Кристиян Попов. Живко Атанасов пък направи в запас от няколко крачки, за да подсигури своя партньор при положение, че Иван Цветков овладее топката. Много добре подредени ми изглеждат футболистите на Черно море. Абсолютно, явно Стефан Генов е разузнал много добре в каква схема играе Левски. Почти през цялата зимна подготовка Николай Костов налагаше този тип игра с изнесе напред Иван Цветков и с много силна средна линия, в която и не се чат имената на Дарко Тасички, на Владимир Гаджев, на Христо Йолов. На тях е противопоставил опитните Камазола и Георги Илиев, а както Илян отбеляза, агресивния Сашо Александров по-скоро действа срещу съмнение много техничния Жуниньо. Сега опит за извеждащо подаване към Дончо Атанасов. Диамотен изнася за Левски. Свободен свой съотборник, намира го в лицето на Йолов. Той пък към Сержиньо Грин. Виждате колко добре са покрити футболистите на Левски. Сега грешка на Сержиньо Грин. Ермес Паломино излиза сам срещу вратаря. Удар на Паломино. Не в последния момент. Буквално в последния момент Грин успя да поправи грешката си. Беше замахнал Паломино. Може би това щеше да е и головият удар за Черно море, но феноменална намеса на Сержиньо Грин, естествено дошла след негова грешка. В този момент съвсем спокойно Черно море можеше да поведе в резултата. Съвсем търпеливо изчакаха своя момент играчите на Стефан Генов и той се открива в 20-та минута. Сега продължава опасността пред вратата на Левски. Късо разиграване. Марлон Фернандес най-вероятно ще центрира, прави го към Георги Илиев. Мълниеносно се изтеглиха в противниковата зона гостите. Добре се развива тази атака на Черно море. Продължителна е тя. Сега удар! И топката среща гредата, но има и високо вдигнат флаг на страничния рефер. Ето, че тази минута и половина, в която Черно море се задържава в половината на съперника, може да доведе до гол. Още веднъж отново Ермес Паломино бе в центъра на събитията, но явно е бил в положение на засада. Показаха зъби гостите, показаха, че са дошли за нещо повече от почетна загуба на стадион Георги Аспарухов. Бе много добри положения пред тях. И второто беше маркирана засада. Може би след малко ще видим повторение на тази ситуация. Сега обаче събитията се развиват в другата половина. Справя се Денчев и веднага контратака на Черно море. Това подаване обаче е много неточно. Колко близо беше Ермес Паломино до откриване на резултата. Факт е, че намесата на Сержиньо Грин беше отлична. Той трябваше да се справя с положението след като сгреши. Но пък и Паломино прекалено много се забави. Имаше достатъчно време да отправи удар към вратата, а позволи на Сержиньо Грин да го застигне. Ето го положението от преди малко. Да, няма никакво съмнение, че Ермес Паломино е зад отбраната. Чудесно повторение. Диамотен. Пресечено е подаването му. Ивелин Янев. Спорно беше това подаване. Преса опитват гостите в противниковата половина. И успяха да отнемат Божилов. Напредва Божилов с мощната си крачка. Дъсли Мюлдер не може да го спре. Центрирането на Божилов обаче беше под всякаква критика. Явно е получил някаква контузия. Футболиста с номер 14. Не, изправи се на крака. А сините сгрешиха при изнасянето на топката.
Лек превес за Черноморе в последните минути. Това принуди и Жуниньо и Кристовал Рамос да сменят позициите си. Сега на левия фланг ще действа португалеца. Бразилецът пък в помощ на Дъсли Мюлер. Успяха да изнесат играта футболистите на Черноморе. Изключителна важност за тяхната тактика. Действията да се развиват възможно по-далече от Петър Денчев. Христо Йолов в нов опит за постепенно нападение на Левски. Намира Дарко Тасевски. Тук може да продължи атаката в ляво Македонеца. Решава да играе с Рамос двойно. Добре беше блокиран Кристовал Рамос. Марлон Фернандес. Той пък намира абсолютно сам Георги Божилов. Продължава да владеят гостите. Дончо Атанасов има пространство. Решава да центрира. Намира там Марлон Фернандес, който беше изпреварен от върналият се Кристовал Рамос. Имат потенциала гостите да се противопоставят на, без съмнение, по-опитния съперник. Успокоиха се Рамос, Гаджев. Съмнително рядко Владимир Гаджев играе с топката в началото на срещата. По-често Йолов организира нападенията на сините. Сега Иван Цветков. Вали Янев задържат там. Жуниньо влиза в наказателното поле. Връща на Иван Цветков. Топката е за Рамос. Прекрасна намеса на футболиста с номер 91 Живко Атанасов. Още веднъж хубавия финт на Жуниньо. Това е сви топката към своя съотборник. Там струва ми се Георги Илиев беше играчът, който се намеси. Помогна на своите съотборници в защита. Тъжи в полза на Черноморе. Бързо Сашо Александров комбинира с Георги Илиев. Ивелин Янев сега за Дончо Атанасов. И отново Янев. Може би чувате как Стефан Генов му подвиква на сигурно. Иска с подавания на треньора на Черноморе. Футболистите му да изнасят топката. Сега хубаво подаване. Изпуснате Ермес Паломино. Малък беше ъгъла пред него и Пламен Илиев се намеси. Но Диамотен не се справи с покритието на Ермес Паломино. Подаването на Божилов беше добро. Ето тук Диамотен изпусна Паломино, който с външен фаул се опита да потърси близкия ъгъл. Затворен отлично от Пламен Илиев. Кристовал Рамос в момента се отличи с един пропуск пред вратата на Денчев. Леко изолиран от играта изглежда венецуелеца в състава на Черноморе Марлон Фернандес. Големи епизоди от матча се изключва от играта, стоейки на десния фланг. Не търси достатъчно топката. Сега изпада в положение на засада. Това, между другото, не игра последната контрола на Черноморе срещу Черноморец заради фрактура на пръста на лявата ръка. Кристовал Рамос. Сашо Александров на пътя му. И отново нищо. Много хубаво гардира Сашо Александров. Има претенции, че е бил фаулиран и нарушение е отсъдено. Близо 30 минути от началото на матча, все още 0-0 между съставите на Левски и Черноморе. Двубоят е равностоен. Дали пък липсата на Тони Калдо няма да се окаже наистина много сериозна за състава на Левски? Той беше безспорно най-силният футболист на сините. По време на зимната подготовка, поради натрупани картони, днес не е в състава. Изключително много на испанеца в борбата за титлата. Но тук Рамос се старае, но повече брак в неговите действия. Вече показва не лоша скорост португалеца, същото важи и за Жуниньо. Дъсли Мюлер няма на кого да подаде холандеца. Намира в лицето на Жуниньо. Продължение на тази атака. Сега възможност да бъде обърнат фланга на нападението на Левски. Там стартира на Пинто. С много енергия играят гостите. Виждате къде е Сашо Александров. Опит за преса от страна на Черноморе. Все повече български отбори залагат на този компонент в играта. Нещо, което допреди 2-3 години нямаше как да се види в
представянето на родните отбори. Видяхме вчера, че и Берой Стара Загора се позволи да прави нещо подобно на стадион Лудогорец Арена. И имаше успех в интерес на истината през първото полувреме. Сега добра атака. Нуно Пинто се включва. Принуден е там. Петър Денчев да излиза, намесва се чудесно вратарят на Черно море. Обади се Денчев на своя съотборник да му остави топката и той го направи. Сигнал за фаул срещу Кристовао Рамос. Това Марвон Фернандес беше привлечен на полусезона. Сержиньо Грин и Диамотен търсят позиция в наказателното поле на Черно море. Владимир Гаджев. Не е лошо центриране на Гаджев. Съвсем сам бе оставен Иван Цветков. Можа обаче да нанесе точен удар. Някъде на около 7-8 метра пред гол линията. Иван Цветков се озова абсолютно непокрит. Сашо Александров позабави се. Топката му е отнета. Дарко Тасевски опита се да играе с едно докосване. Кристовао Рамос. Камазола се върнал до Сашо Александров. Влиза навътре към центъра на терена Рамос. Търси позиция за да стреля. Получи се рикошет. Атаката на Левски обаче не е приключила. Много стабилно се представят футболистите на Черно море. Левски не може да намери верния път към вратата. Още едно подаване и този пас е пресечен. Такъв е стила на варненци, по-прибрано в своята половина, разчитайки главно на контратаки. Видяхме, че при две от тях Ермес Паломино се измъкна от синята защита. В един случай Сержиньо Грин успя, в другия Пламен Илиев. Притежанието на топката е в полза на Левски. Какво от това при положение, че резултата все още е 0-0. Абсолютно Левски има леко териториално предимство, но видя се, че атаките на Черно море могат да бъдат много опасни. И Дончо Атанасов и Ермес Паломино са играчи, които бъде ли им дадена свобода на действие, могат да измислят интересни неща. Именно Паломино владее. С много настроение играе венецуелеца, дали пък не е заради рождения ден. Много движение по целия фронт на атаката от страна на Паломино. Ясно е, че в отбрана Левски липсва стиковка в състава на Левски. Нов футболист е Диамотен. Дойде буквално в последните дни, преди началото на пролетния полусезон. Позицията на Сержиньо Грин не е тази, в която той се чувства в вихъра си. И това могат да използват футболистите на Черно море. Георги Божилов беше фаулиран. Чудесен авантаж на Стефан Спасов. Ермес Паломино решава да играе с Георги Илиев. Съвсем надясно има свободен съотборник. Удар на Илиев. Леко колеблив беше Пламен Илиев в първия момент. Успя обаче да се поправи. Улови топката. Контратака за Левски. Веднага се прибра състава на Черно море. Принудени с дълги подавания да изнасят домакините. Този път се получи. Жуниньо има добра техника. Преодолява Александров. Сега комбинира с Кристовао Рамос. Той връща към Дарко Тасевски и стрела македонеца, но топката излиза в аут. Положението на Черно море е удара на Георги Илиев. Не до там убедителната намеса на Пламен Илиев, който в последния момент с една ръка успя да прибере топката пред нахлуващ футболист на Черно море. Дебнеше Ермес Паломино за грешка на Пламен Илиев. Веднага тръгна да го атакува. Паломино. Също него е Дъслин Мюлдер. Държа централния нападател. Връща към Ивелин Янев. Георги Илиев с едно докосване към Камазола. Диамотен се пребори с Божилов и сега контратака на Левски. Най-после е празно пространство за Жуниньо. Сашо Александров веднага скъсява дистанцията към него и подаването на Жуниньо е неточно.
Целта на Черно море е футболистите на Левски да изнасят топката с дълги подавания по въздух, а високите Християн Попов и Живко Атанасов нямат проблеми при играта с глава. Ето сега нещо интересно. Неприятностите за защитата на Черно море могат да дойдат от фланговете. Вече няколко пъти стана дума в хода на коментара, че Ивелин Янев и Сашо Александров покриват добре своите зони. Денчев. Тончо Атанасов спринтира по лявото крило. Позабави се Божилов. Ермес Павломино също търси позиция. Добре отигра положението Божилов. От кръка на Владимир Гаджев ъглов удар в тясно от вратата на Пламен Илиев. Това ще са ситуациите за Черно море. Много силен е при статичните положения състава на Стефан Генов. Не случайно почти всички в зелено-бяло сега са в наказателното поле. Само двама бранители останаха до Кристовао Рамос. Марлон Фернандес ще центрира. Прави го не по най-добрия начин. Пропасти добър шанс. Там бяха и високия Георги Божилов и ключовият се Живко Атанасов. Да, и Ивелин Янев изпрати безадресно топката в наказателното поле. Сюлейман Диамотен. Той решава с дълго подаване, наруши се синхрона в играта на Левски. В последните минути усетиха това и футболистите на Черно море. Изнесаха играта, сега обаче възможност за контрадействия. Прекрасна техника на Жуниньо. Решава да стреля от далечна дистанция, от неубедителен Петър Денчев. Сякаш беше изненадан, не очакваше от повече от 30 метра бразилецът да опита удара си. Топката и коварно тупна, в интерес на истината, непосредствено пред вратаря на Черно море. Можеше да се получи изненада при този удар на Жуниньо. Има логика и при тези удари. Йолов. Много грешка при изграждането на атаките. Ориентираха се играчите в зелено-бяло. По начина, по който футболистите на Левски организират повечето си нападения. Сега подаването е за Дончо Атанасов. Няма как да стигне крилото до тази топка. По-малко от 10 минути остават до края на полувремето. Прав е Николай Костов. Той едва ли е доволен от развитието на матча. Паломино не можа да овладее. Това са между Сержиньо Грин и Диамотен. Гаджев. Юдер. Продължава атаката на Левски. Дарко Тасевски с подаване в ляво от себе си. Много чисти, хубав шпагат. Ще бъде извършена смяна в състава на Левски. Христо Йолов ще бъде заменен. Вместо него Димов. Даниел Димов с номер 7. Забърка се в скандал Даниел Димов, след като се сби с своя съотборник Стефан Станчев по време на подготовката. Беше дори за кратко отстранен от първи отбор. Сега той заменя Христо Йолов. Не вярвам смяната на Йолов да е принудителна. Може би Николай Костов търси раздвижване в играта. Знаете добре, че Даниел Димов е бивш футболист на Черно море. Точно там той дойде в състава на сините. Ето го центрирането от ъглови удар на първата града. Кратко разбъркване в наказателното поле, след което защитата на моряците се справя, но Кристовао Рамос отнема. Освен, че е бивш футболист на Черно море, Даниел Димов е автор на последният гол за Левски в първенството. Изключително важното попадение срещу Светкавица в края на есенния полусезон. Тогава той получи доверието на Николай Костов. Последствие игра и срещу Етър в турнира за Купата на България. Ето, че днес отново има шанс да се докаже. Качествен футболист е Даниел Димов. Нужно му е просто повече самочувствие. В средата на терена сега той ще трябва да замени капитана Йолов редом до Гаджев. Сякаш с повече организаторски функции ще трябва да бъде натоварен новият капитан Владимир Гаджев. Когато той играе на ниво,
и Левски играе на ниво. Тук играта на сините не се получава. Димов. Пресиран от двама, загуби Димов. Георги Божилов намира Дончо Атанасов, той влиза на скорост. Срещу него е Диамотен, успява да извади топката. След което Рамос не изчиства по най-добрия начин. Прекалено дълго се задържа в тази зона. Топката слага край на това суетене. Сулейман Диамотен сега нарушение срещу Цветков. Дъстли Мюлдър подновява играта. Димов. Дарко Тасевски. Георги Божилов. Един от недостатъците в играта му е, че понякога прекалено дълго време задържа топката. Ивелин Янев. Точно отиграване. И Кристовал Рамос за Левски. Много хубаво влезе навътре Кристовал Рамос, за да освободи фланга на Дъстли Мюлдър. Даниел Димов. Сержиньо Грин. Все по-често Грин и Диамотен влизат в половината на Черно море, за да изтеглят някои от футболистите в зелено-бяло. Нищо подобно. До момента варненци продължават да играят по същия начин от началото на двубоя. Плътно един до друг. Подсигуряват се добре в защита. Няма никакъв смисъл гостите да променят тактиката си. До този момент тя им носи успех. Някакви, кой знае колко сериозни положения пред Петър Денчев. Нямаше, може би, това на Кристовал Рамос след паса на Нуно Пинто в началото на срещата. Мюлдър и той прибързва с подаването. Липсва търпението в организацията на атаките на Левски. Повечето футболисти търсят извеждащия пас. Същото прави сега и Сержиньо Грин, отново неточен. Но при всяка една възможност Нуно Пинто се включва по левия фланг. Бившият футболист на Национал Мадейра бе първото ново попълнение, което в Левски представиха още в края на месец декември. Бе титуляр във всеки един от двубоите на Левски по време на зимната пауза, докато получи контузия срещу Бате Борисов. Непосредствено преди началото на матча Нуно Пинто заяви на своя старши треньор, че има възможност да играе, затова и получил доверието на Николай Костов. Сержиньо Грин, Иван Цветков, върнал се в центъра на терена да изнася топката, прави го добре от тук. Може би вече е време да подава. Добро двойно подаване с Дарко Тасевски, след което направи същото и с Жуниньо. Справиха се футболистите на Черно море. Атаката на Левски продължава обаче. Заключителните минути на първото полувреме играчите на Николай Костов търсят гол. Поредното центриране в наказателното поле. Получи се рикошет. Нямаше как Денчев да остави тази топка в игра. Тя бе далеч от него. И ъглов удар. Сериозно разстояние пробяга Нуно Пинто, за да изпълни този корнер. Ето го неговото центриране по висока топка и това е 1-0 за състава на Левски. Ето, че сините стига до гол. Дело на Иван Цветков в самия край на първото полувреме. Левски открива резултата чрез Иван Цветков. Първата грешка в защитата на Черно море бе използвана от състава на Левски. Радост по трибуните. Довкара топката на опразнената врата Иван Цветков и сега попада в прегръдките на своите съотборници. Чакаме повторението, за да видим колективната грешка в отбраната на Черно море.
Имаха нужда от едно попадение футболистите на Николай Костов. Ето го центрирането на Нуно Пинто. Не се ориентираха както трябва защитниците на Черно море. Тук може би топката трябваше да бъде оставена за вратаря, а не бранител на Черно море да се опитва да я чисти и буквално това подари на Иван Цветков на празна врата и от такава дистанция. Футболистът с номер 19 нямаше как да сгреши. Така Левски повежда с 1-0 на Черно море, без да надиграва своя съперник, без да е създал кой знае какви положения пред Петър Денчев. Левски вече води с 1-0. Нека отдадем заслуженото и на Даниел Димов, футболиста, който игра с глава при това центриране. Свърши тежката работа. По-лесното може да се каже, че остана за Иван Цветков, който демонстрира страхотен голмайсторски нюх. Много ценно попадение за Левски. В края на това, не особено силно за сините по време, може би този гол ще даде нужното самочувствие, нужната доза спокойствие за сините. Черно море пък не се ориентира по най-добрия начин. Една от силните страни е играта при статични положения. Именно при такова получиха гол футболистите на Стефан Генов, но случват се тези неща. Последна минута на стадион Георги Аспарухов, вече повече от 5-6 хиляди зрители. Огромен интерес към първия пролетен мач за Левски през втория полусезон. Отново Иван Цветков. Добре се развива тази атака. Преминава през Гаджев. Без да бърза. Капитана остава за Дъсли Милдър. Изтичат последните секунди на това полувреме. Можем да кажем равностойно. За силни начални минути за Левски, след което Черно море пое инициативата. Имаше на два пъти добри възможности да поведе в резултата. В края на полувремето сините отново се настаниха в половината на съперника и така стигнаха до голът на Иван Цветков в 43-та минута. Могат ли да отговорят гостите до края на полувремето? Тактически фал в центъра. 20 секунди от добавената минута вече изтекоха. Правилно отигра положението в тази ситуация Даниел Димов. Може да се получи много опасна контратака. За топката е Георги Илиев, но дистанцията е далечна за директен обстрел. Стена от двама души все пак поиска Пламен Илиев. Засилва се Георги Илиев. Удаде вдясно. И сега топката беше разкарана. Няма нужда да нажежава повече страстите. Стефан Спасов избра точния момент да даде край на първото полувреме. Така след 45 минути игра на стадион Георги Аспарухов, Левски и Черно море се оттеглят на почивка при резултат 1-0 за домакините след гола на Иван Цветков, дошъл след колективна грешка в защитата на Черно море. Въпреки всичко, предината на Левски е прекалено крехка, така че сигурен съм, очаква ни изключително интересно второ полувреме. Сега правим кратка рекламна пауза, след което се връщаме при Деян Веселинов за отзивите на почивката. Виктория. Футболно първенство. Понякога голямата любов е под носа ти. Остава само да я видиш. А дали приказката ще има щастлив край? Зависи от това дали можеш да рискуваш. Когато Хари срещна Сали. Тази вечер, 19:45, TV7. За спорта има едно място – пред банята. Национален селекционер и тренер на отбора трябва да бъде Митко Пайнер. Само той може да накара да играе. Факт, абсолютно. Влизам с ръкавната и наведени главите с 3 картона. Един е наляво, други на десно. Нанесе завършващият удар без спрян. А това е положението, при което се получи ъгловият удар в полза на Левски. Изключително неразбирателство в състава на Черно море. Именно от тази наглед безобидна ситуация Левски стигна до много ценния гол на Иван Цветков. Последните минути на първото полувреме
не бяха сред силните за сините, които обаче точно в този период успяха да отбележат и този гол. Смяната, която, както разбрахте, е от чисто тактически характер. На мястото на Христо Йолов се появи Даниел Димов, също повлия за това резултата да е 1-0. Именно Даниел Димов с глава успя да отклони топката, която в последствие Иван Цветков реализира. Двата отбора вече са на терена за началото на второто полувреме. Набързо и техните състави. Залевски на вратата с номер 23 Пламен Илиев, 2 Дъсли Мюлдер, 3 Сержиньо Грин с номер 16 Кристовал Рамос, 7 Даниел Димов, 28 Нуно Пинто с номер 12 Жуниньо, 19 Иван Цветков, автора на единствения гол, 22 Дарко Тазевски, 45 Владимир Гаджев и с номер 25 Сюлейман Диамотен. За Черно море на вратата е Петър Денчев, в защита отляво надясно Ивелин Янев, Живко Атанасов, Кристиян Попов, Сашо Александров, в хафовата линия Георги Илиев, капитана на отбора Самуел Камазола, в предни позиции Марлон Фернандес, Ермес Паломино, Георги Божилов и Дончо Атанасов. Без промени в състава на Черно море, именно Георги Божилов сега атакува по левия фланг за гостите. Намеса на бившия му съотборник във варненския клуб Даниел Димов. Без съмнение ще тръгнат малко по-смело в атака футболистите на Черно море. Нямат какво да губят те. Всичко се промени в тяхната тактическа схема в тази 43-та минута, след като падна гола на Иван Цветков. До тогава гостите се държаха прилично на стадион Георги Аспарухов, на който има около 6000 фенове на Левски в днешния слънчев 4 март. Даниел Димов за Дарко Тасевски. Той сега се е върнал в близост до защитата на сините. Сержиньо Грин. По-често Сержиньо Грин се нагърва с изнасянето на топката. По-рядко прави това Сулейман Диамотен. Да, точно така. Диамотен се задоволява с това да подава към крайните защитници, докато наистина Сержиньо Грин се нагърва по-често с изнасянето на топката. Може би му трябва време на Диамотен да се аклиматизира, да свикне с стила на игра на Левски. Пак Сержиньо Грин в предни позиции към Иван Цветков, който се опита да свали топката с глава, несполучливо. Стефан Генов е прав край тъч линията. Би трябвало да е доволен от това, което показаха неговите футболисти през първото полувреме и недоволен от развитието на матча. Пламен Илиев дълбоко в половината на Черно море. Жуниньо опита се с едно докосване да комбинира с Дарко Тасевски. Иван Цветков сега продължава да задържа Иван Цветков. Търси отново Жуниньо. Малко по-дълго дойде това подаване. 12-та на Левски фаулира Сашо Александров. Строението е красноречиво. С ръце си помогна Жуниньо и повали на тревата своя опонент. Денчев. Кристовал Рамос влязал е навътре към средата на терена. Феновете на Левски са развели трибагрениците, знаменувайки вчерашния национален празник, 3 март. Гаджев. Сержиньо Грин. Даниел Димов спокойно към Диамотен. Опитват се с тези продължителни подавания в защита футболистите на Левски да изтеглят Черно море напред и ето, че тази тактика се оказва сполучлива. Отвори се пространство по левия фланг на атаката на Левски и пада в наказателното поле Нуно Пинто. Ето и ситуацията. Много хубаво сви топката Иван Цветков. Трудно може да бъде отсъден на Дуспа, според мен, за такова положение. Потърси съприкосновението Нуно Пинто. Не може да става и дума за Дуспа. Кристиян Попов игра чисто и правилно Стефан Спасов подмина ситуацията.
Като опитен защитник игра младия Християн Попов, много добре застана на пътя на Нуно Пинто. Факт е, че не игра с топката, но твърде леко падна португалеца. Топката излизаше извън очертанията на терена. Правилно решение на Стефан Спасов. А все по-често сините задържат топката. През първата част съотношението на владеене на топката беше 62 срещу 38% в полза на Левски. Сега от началото на второто полувреме отново сините по-често играят с нея. До тук липсват чистите голови положения. Освен гола на Иван Цветков имаше едно положение на Рамос в началото на срещата и един далечен удар на Жуниньо. Сега обаче много мощно нахлува Дончо Атанасов по левия фланг. Срещната сега от Сержиньо Грин. Чудесно разтегляне надясно, където Марлон Фернандес леко избяга към флагчето за изпълнение на корнер, след което центрира. Възможност за контратака на Левски. Кристовао Рамос комбинира с Иван Цветков. Той му връща отново португалеца. Много добре влезе навътре, след което Живко Атанасов се намеси. Юношата на Левски, капитанът на бившият капитан на дублиращия отбор на сините, днес с фанелката на Черно море. Добри думи за този млад футболист. Сега опит за изненадващ удар по посока на Петър Денчев. Нямаше как да бъде изненадан младия вратар. Една от запазените марки на Владимир Гаджев, изстрел от далечна дистанция. На няколко пъти през първия полусезон именно по този начин Гаджев донесе много ценни 3 точки за своя отбор. Между другото, Левски е 100%. Тук на Георги Аспарухов 8 победи в 8 матча. Тук вече 52 минути игра. Резултатът е 1-0 с гола на Иван Цветков в самия край на първата част. Кристовал Рамос технично с пета. Прави впечатление, че Кристовал Рамос поема топката на фланга и влиза навътре към средата на терена. Може би такъв е стилът му на игра. Направи го и през първото по време на няколко пъти. Имаше нарушение тук срещу него на Дончо Атанасов. Сержиньо Грин. Но Пинто тръгна по фланга. Топката остава в Сержиньо Грин. Се чуе за Левски, макар че гостите имаха претенции. Дарко Тасевски. Добре се опитва да разтегли играта Дарко Тасевски в дясно, само че подаването му е безкрайно неточно. Иначе идеята му беше хубава да намери Кристовал Рамос. Това, което Мартин ви каза за Живко Атанасов, в пълна степен важи и за другия млад централен защитник на Черно море, Християн Попов, който е юноша на Локомотив Пловдив. Добър тандем са на път да оформят по двамата в отсъствието на Росен Колев и Александър Александров. Така че Стефан Генов има алтернатива. Сега обаче да видим дали ще се стигне до втори гол. Не. Дарко Тасевски комбинира с Жуниньо. Хубав финт на Жуниньо. Измъкна се от Сашо Александров. Много хубаво нагласи топката на удобния си десен крак, след което шута му обаче не беше от най-силните и точните. Сега на своя ред футболистите на Черно море тръгват напред. Това е добра възможност за тях. Топката е върната назад към Георги Божилов. Получи се Рикошев. Решителна намеса там на Диамотен, който с право се кара на халфовете пред себе си, които толкова лесно допуснаха футболистите на Черно море да навлязат в половината на Левски. Наложи се на Диамотен да се хвърля на шпагат, самоотвержено. Има сигнал за засада на Иван Цветков. Първа наистина много качествена намеса на бившия футболист на Лече. Застана на пътя на Георги Божилов. Тази атака на Черно море се разви мълниеносно. Дончо Атанасов сви към Божилов. И ако не беше застанал там Диамотен, със сигурност проблемите за Пламен Илиев щяха да бъдат сериозни. Отвори се двубоя. Преди положението за Черно море видяхме един хубав удар на Жуниньо. Много рязък футболист е бразилеца.
Повторение на засадата на Иван Цветков. Много тънък момент. Имаше едно подобно положение през първото по време с футболист на Черно море и сега ми се струва, че Иван Цветков по-скоро беше на една линия с защитника на Черно море. Това е удара на Жуниньо, който беше прекалено слаб и попадна право в ръцете на Петър Денчев. Класен футболист е Жуниньо. Може би в Славия му липсваше подкрепата от халфовете на белите. Сега има възможност да играе с много креативни, много съзидателни футболисти в средата на терена. Голяма е вероятността и неговата игра да се изкачи с едно ниво нагоре. Именно към Жуниньо изпратена тази топка. Неточен бе този пас. Пресира на Георги Илиев на пътя да загуби притежанието на топката. С много агресия влязоха и Жуниньо, и Владимир Гаджев. Отлично настроение по трибуните на стадион Георги Аспарухов. Имат поводи за оптимизъм футболистите, феновете и ръководството на сините. Много бурни бяха събитията в Левски през тази зимна пауза. Развиват се в положителна посока. Нещата да насочим вниманието си към терена. Рамос отново не бе убедителен. Загуби притежанието на топката. Сега тя е в него. Нуно Пинто преминал малко по-напред. Крistofao Рамос сега в ролята на плеймейкър. Чудесно извеждащо подаване. В последния момент Марлон Фернандес се намеси и все по-често му се налага да действа в защита на подчертано офанзивния Фернандес. Грешно подаване на Дарко Тасевски. Сашо Александров ще поднови играта с тъч. Добра игра за първа топка на Нуно Пинто. Велинянев в ляво. Пак топката е отправена към него. Денчев. Живко Атанасов с дълго подаване. Меса на Сержиньо Грин. Опасността обаче не е преминала. Чак сега Даниел Димов вътворява ред. Много ценен е Даниел Димов като дефанзивен халф. Притежава добро чувство за пласиране. Това в много моменти му помага. Предимно с дълги подавания футболистите на Черно море се опитват да изненадат синята отбрана. Ориентираха се обаче към този начин на игра футболистите на Николай Костов. Сержиньо Грин. Видя включването на Иван Цветков. Не се умя обаче да го намери. Футболистите на Черно море трябва да тръгнат по-смело напред, ако искат да стигнат до изравнителен гол. И общо взето ролите ще се разменят. Това, което правеха играчите на Стефан Генов през първата част, ще го правят сега футболистите на Левски. Не особено висока скоростта на игра, но това се обуславя най-вече от начина на игра на Черно море. Обичат има на Стефан Генов. Привидно да приспива своя съперник, след което дълги извеждащи подавания следват към нападателите в зелено-бяло. Такъв е просто стилът, който в последните години изгради този отбор. Сега ето, че жълт картон
ще бъде показан на футболиста Левски. Нуно Пинто е играчът, декориран в жълто. Абсолютно задържа за фанелката Марлон Фернандес. Действие, което бе забелязано от Стефан Спасов. Разиграха късо тук двамата. Фернандес по десния фланг най-вероятно сега ще опита да центрира. Не, решава да играе отново с Илиев. Ето го центрирането. Атрактивна игра, но не ефикасна. Все пак поизнесоха играта футболистите на Черно море. Тук опита за задна ножица беше на включилият се в предни позиции защитник Кристиян Попов. Добре беше блокиран. Фернандес грубо влезе в краката на венецуелеца Даниел Димов. Отново нарушение. Активизира се и нисичкият Фернандес. През първата част много рядко играеше с топката. Повечето атаки идваха от Ермес Паломино и Георги Божилов, като стана въпрос за Ермес Паломино. Той пък много рядко играе с топката в тези вече 15 минути от втората част. Добре разтегаха тук играта гостите. Александров. Георги Илиев. Не достигна подаването за Дончо Атанасов. Пламен Илиев ще изчака Ермес Паломино да отиде до него преди да лови топката и след това да я хвърли към Сержиньо Грин, който е притиснат от Ермес Паломино. Усети присъствието му на гърба си и затова подаде напред. Много лесно обаче сините загубиха топката. Доста брак в последните минути. Кристовал Рамос. Един от редките случаи, в които Кристовал Рамос пое топката и Велин Янев закъсня да го изпревари. Кристовал Рамос влезе в взаимодействие със свой съотборник. Отлична игра за първа топка на Сержиньо Грин. Дарко Тазевски, двойно подаване с Жуниньо. Ето нещо хубаво за Левски. Жуниньо, хубаво центриране. Малко дълга дойде тази топка за Кристовал Рамос. Остана под нея. Ето как с едно двойно подаване защитата на Черно море беше надиграна. И докато гледахме повторение на положението, играта отново е спряна заради поредния сблъсък в центъра на терена. А Даниел Димов получава жълт картон. Даниел Димов е от футболистите, които, казано на футболен език, почват с жълт картон от съблекалнята. Нарушението му не беше чак толкова грубо, но му се натрупаха няколко фала и това е причината Стефан Спасов да му покаже справедлив жълт картон. Абсолютно по жестовете на Стефан Спасов добре си пролича, че жълт картон за натрупване бе това. Характерно е за Даниел Димов. Остро влиза във всяко едно единоборство, но Левски има нужда от такъв футболист. И Гачев, и Йолов, и Тасевски, и другите играчи в средата на терена за сините са по-скоро градивни. Сега на път бяха да сбъркат футболистите от ариергарда на Левски. Една от възможните опции за Стефан Генов се казва Мирослав Манолов, юношата на ЦСКА. Футболист, който винаги може да реши даден двубой. Всяка вероятност Манолов ще се появи в игра. Въпросът е дали от ръководството на Черно море ще рискуват с вкарването на втори нападател редом до Ермес Паломино или по-скоро ще запазят сегашната схема на игра. Без да бърза, Сюлейман Диамотен остава на Пламен Илиев. Не може да се каже, че това е от най-силните мачове за Левски през този сезон. Но с оглед и на целта, която е поставена титлата, важни са трите точки в началото на първенството. По всичко личи, че именно Левски, ЦСКА и Лудогорец ще бъдат и основните претенденти
за първото място. Докато за Черно море все още има изкрица надежда за участие в европейските клубни турнири, но тимът от Варна трябва да направи впечатляваща серия, ако иска да постигне този резултат. Поредното грешно подаване. Сега там Божилов се пребори в първия момент с футболиста Левски, след което отново сините овладяха. Диамотен. Каква грешка на Диамотен? Удобна на тази на Сержиньо Грин от първото полувреме. Този път обаче Ермес Паломино не излезе сам срещу Пламен Илиев, защото няколко футболисти на Левски се върнаха на спринт в своята половина, за да спрат футболиста на Черно море. И сега предпоставки за контратака. Дарко Тасевски към Гаджев. Много хубаво пропусна топката Владимир Гаджев. След това търси Жуниньо. Иван Цветков търси позиция в центъра на атаката. Жуниньо обаче задържа. Играе сам Жуниньо. Подава. Възможност за Левски и намеса на Денчев. Имаше и късмет вратаря на Черно море, че удара попадна право в него. Владимир Гаджев се ядосва. Атаката на Левски обаче беше от висока класа. Много бързо с няколко подавания сините изнесоха топката и влязоха на скорост в половината на Черно море. Усирквания по трибуните. Георги Илиев не може да повярва. Това е нарушение. И жълт картон в ръката на Стефан Спасов. Той е за Дончо Атанасов. Струва ми се да видим. Ето е ситуацията. Още преди шпагата на Георги Илиев прозвуча сигнала на Стефан Спасов за задържането на Дончо Атанасов, за което той получи и жълт картон. Торо Пинто изпълнява свободния удар. Фалцово центриране. Топката напуска пределите на терена. В удар е това. Ето още веднъж повторение на мълниеносната атака от преди малко. Жуниньо много хубаво влезе навътре към средата на терена. Подаде към Владимир Гаджев, който не се поколеба да шутира, но Денчев се справи. Ето го и центрирането. Удар с глава в аут. Спокойствие за Денчев и отбраната. Много опасен е Жуниньо, когато получи празно пространство, защото притежава прекрасен демараж. Отлична скоростна техника. Това са най-силните му страни. Освен всичко друго и без грам егоизъм изигра тази топка. Жуниньо имаше възможност да стреля, да играе сам. Реши да комбинира с свободния Владимир Гаджев. Сега много добре спечели тук единоборството. Ермес Паломино. Подаването е за Фернандес. Дали тук няма да стане един? Какъв пропуск на черноморци. Камазол бе футболистът, който излезе на много добра позиция. Вижте как добре се пребори Ермес Паломино. Прекрасно продължи атаката и Марлон Фернандес. Оставаше за Самуел Камазол единствено да нанесе решаващия, завършващия удар, но малко висока му дойде тази топка. Много бързо се развиха тук действията. Сякаш не очакваха футболистите в защита на Левски. Ермес Паломино да овладее топката. Много опасен е централният нападател на Черно море, а гостите създаваха своите положения. До тук вече 68 минути игра, може да отбележим 3, да не кажа 100%, но добри положения за отбелязване на гол. Нова атака за Черно море. Ивелин Янев е подпосен от Рамос. Момент, в който Левски ще извърши втора смяна на мястото на Иван Цветков. До края на срещата ще наблюдаваме Даниел Младенов. По всяка вероятност Жуниньо ще застане на върха на атаката за Левски и Даниел Младенов пък ще оперира от десния фланг. Добър мач за Иван Цветков, човекът, който носи разликата. Попадение в 43-та минута, което разделя Левски и Черно море до този момент. Имаше нужда Николай Костов от освежаване на своя отбор. Бърз футболист е Даниел Младенов. И
има нужда от малко повече скорост по фланговете. Николай Костов нарушение, позачистиха и тези фалове. Не случайно и Стефан Спасов започна все по-често да прибягва към жълтите картони. Фал в полза на Черно море. Георги Илиев ще го изпълни в 70-та минута на този двубой. И доста футболисти в зелено-бял екип в и около наказателното поле на Левски. Засилва се Георги Илиев, срещу него на стената Дарко Тасевски. Слабо центриране на капитана на Черно море. Отново към него е насочена топката. Добре овладя Георги Илиев, след това шутира. Пламен Илиев се справя. Много трудна беше тази топка. Георги Илиев я взе от въздуха на гърди. Обърна се мигновено. Ударът му не затрудни по никакъв начин Пламен Илиев. Но Пинто не беше взел най-добрата позиция там до Георги Илиев. Сега Даниел Младенов с едно докосване опитва да изведе свой съотборник. Денчев ще улови. Има време за Даниел Димов да се изправи на крака. Освирквания от трибуните. Може би феновете на Левски искаха нарушение в тази ситуация. Такова не бе маркирано. Спорът беше дали Петър Денчев не е хванал топката извън наказателното поле, но стори ми се поне, че всичко бе в рамките на правилата. А все по-дръзко започва да действат футболистите на Черно море. Губят те в резултата, а трябва да хвърлят все повече усилия в предни позиции. Отново неориентирани действия. Тъч в полза на Черно море. Ето е ситуацията. Абсолютно вътре в наказателното поле. Хвана топката Петър Денчев. А Георги Илиев е поредният футболист, който получава жълт картон. На няколко пъти си позволи да оспорва решенията на Стефан Спасов. Това е причината главният рефер да покаже жълт картон на Георги Илиев. Фернандес. Вижда Сташо Александров. Той печели терен. Сега комбинира отново с Фернандес. Той решава да му върне топката. И контратака за Левски. Даниел Младенов. Специфичен пробив за него. Добре задържа. Има възможност да обърне фронта на нападението. Позабавиха се токсините. Пак Дарко Тасевски владее. Георги Илиев в първия момент сгреши, след което правя грешката си. Не е пресиран, спокойно овладява. Пас към Камазола и поредната атака за Черно. Камазола. Георги Илиев. Илиев знае добре, че няма смисъл да рита безцелно топката напред и затова търси да изнесе с подаване, но след като никой от неговите съотборници не му се откри, за малко гостите да загубят топката. Тя обаче остава от тях. Подаване в ляво. Георги Божилов добре задържа. Продължава да играе сам Георги Божилов. Намери начин да центрира. Точно в тази зона нямаше негов съотборник. Ермес Паламино се намираше с няколко метра назад. Топката беше лесна за Пламен Илиев. Дарко Тасевски е свободен. Получава Сержиньо Грин. Гаджев. На подаването на Гаджев към Даниел Младенов. Удобен момент да бъде извършена още една смяна. Тя е в състава на Черно море. Терена напуска Георги Божилов. Вместо него ще наблюдаваме Мирослав Манолов, който беше събеседник на Мартин Томанов в студиото преди срещата. Ето го Мирослав Манолов, юноша на ЦСК. Взема мястото на Георги Божилов. Интересно е дали сега Ермес Паламино ще мине зад Миро Манолов или обратното. Дали пък двамата няма да играят един до друг. Предстои да разберем. Първо съприкосновение с топката на Миро Манолов.
Пламен Илиев не рискува и правилно. Много здрав, много мощен е Ермес Паломино. Беше затворен до тъчлинията от Нуно Пинто. И сега Сашо Александров. Всичко или нищо. Това е смяната на Стефан Генов. Редом до Паломино застава Мирослав Манолов. Доказан голмайстор е Манолов. Въпросът е, че в задни позиции ще се оголи тимът на Черно море. Гаджев. Добре намира Жуниньо. Няма засада. Подаването е от наказателното поле към Рамос, който отбелязва вратата на Черно море. 2-0 в 75-та минута. Първи гол с синята фланелка за Кристовао Рамос. Много добре се разви цялата атака на Левски. Стана въпрос за това, че може да се оголи средата на терена за Черно море. Именно през Гаджев и Жуниньо тръгна атаката на Левски. Прострално бе подаването на бразилеца в наказателното поле. И за връхлитещия Кристовао Рамос остана само да открие головата си сметка в Виктория футболно първенство. Още веднъж с външен фаул. Страхотно подаване на Жуниньо. Задължи просто своя съотборник да отбележи в тази ситуация. Имаха претенции футболистите на Черно море за засада при подаването на Жуниньо, така че ще помоля колегите още веднъж да видим този момент. Ето тук припаса на Владимир Гаджев към Жуниньо от страничната камера. След това, разбира се, хубаво подаване на Жуниньо с външен фаул и точен завършващ удар на Кристовао Рамос. Така 2-0 за Левски срещу Черно море. Става вече много трудно за варненци да вземат нещо от този матч. Дъстин Мюллер печели високата топка. Кристовао Рамос. Имаше съдийски сигнал още преди Рамос да овладее. Учение за Черно море. Паломино. Дарко Тасевски. И сега вече е по-лесно за футболистите на Николай Костов в празните пространства в половината на Черно море. Те по-лесно могат да организират опасни атаки. Денчев. Трудно ще се получи с тези извеждащи подавания. Емотен и Сержиньо Грин играят близо един до друг, подсигуряват се добре. Ето повторението. По-скоро няма засада. Жуниньо е на една линия. Защитника на Черно море. Но факт е, че гостите имаха претенции за това положение. И Сашо Александров и Кристиян Попов вдигнаха ръка, искайки засада. А това е радостта на домакините. Това, което носи успеха на Левски до този момент е по-голямото самочувствие, по-големият опит, с който разполагат сините в редиците си. Започнаха и с повече лекота да действат в средата на терена. Кристовао Рамос ознаменува доброто си представяне и с гол. Има нужда от самочувствие този футболист. Загадна за потенциал днес. Въпросът е от тук нататък с присъствието и на Тони Калво. Кой измежду Жуниньо и Кристовао Рамос ще остава по-често на пейката. И двамата в основата на попадението. Сега много груба изява от страна на Владимир Гаджев. Изрита безцеремонно Ермес Паломино. Побесня буквално и нападателя на Черно море, но сега джентълменски се извини Гаджев. Нямаше смисъл от това влизане. Закъсняло действие на капитана на Левски.
абсолютно заслужен жълт картон. Още веднъж безвъзвратно закъснял бе в случая Владимир Гаджев. Черноморе владее Камазола. Наляво е Янев. Подаването беше за Дончо Атанасов. През второто полувреме Дъстин Мюлдър се ориентира много по-добре към бързия нападател на Черноморе. Не му остави много шансове. Гаджев получава подкрепа от Нуно Пинто. Спринт на португалеца. Чудесно подаване на Гаджев. Топката стига до Жониньо. Хубав финт удар с левия крак. Направи всичко както трябва бразилеца. Завършващият удар обаче бе твърде лек, за да изненада Денчев, но за пореден път показа, че притежава брилянтна техника, така както подобава за футболист в Бразилия. Жониньо с асистенция при гола на Кристовал Рамос. Висока оценка заслужава за представянето си днес той. 10 минути остават до края на срещата. 2-0 за Левски срещу Черноморе. Не се възползваха от положенията, които създадоха пред Пламен Илиев гостите. И сега губят в резултата. Миро Манолов е извършил фал. Диамотен. Прави впечатление, че Диамотен непрекъснато говори, наставлява своите съиграчи. Ами опитен футболист Диамотен, не случайно е носил екипа и на Рома. Нормално е да има и нужното самочувствие. Освен това, виж футболист и на Лече. А и още повече, че централният защитник непрекъснато трябва да говори, защото най-добре вижда играта. За пореден път нарушение. Владимир Гаджев трябва да бъде по-внимателен, защото вече има един жълт картон. Прегоря и в тази ситуация. Всичко се случи пред погледа на Стефан Спасов. Опита се да играе за топката Гаджев, интересна истината. Но вместо това закачи кръка на своя съперник, така че решението на Стефан Спасов е правилно. Построява стената пред себе си Пламен Илиев. Тя е разположена точно на дъгата на наказателното поле. Ето го и удара. Нищо сериозно за състава на Левски. Много важна победа за тима на Николай Костов се очертава. Успех, с който сините ще запазят разликата от 3 точки до лидера Лудогорец. Припомням ви още веднъж, състава на ЦСКА играе по-късно днес. Тежко гостуване в Бургас на Черноморец. Даниел Младенов, не се получи замисъла му. Паломино. Трябва да кажем, че сравнително благоприятна е програмата на Левски в следващите кръгове. Предстоят мачове с Монтана и Ботев Враца, след което отложения двубой с Славия и домакинство на Миньор Перник. След двубой, в които поне на хартия Левски е фаворит. На този етап сините водят играта, водят и в резултата с попадение на Кристовал Рамос и на Иван Цветков. А сякаш леко обезверени започват да изглеждат и футболистите на Черноморе. Както и казахте, Илияне, имаха своите шансове. Две прекрасни възможности за Самуел Камазола и Ермес Паломино. Не успяха да ги реализират и съвсем логично резултатът е 2-0 в полза на Левски, 84-та минута на този двубой. Подаването е за Даниел Младенов. С много желание се включи Младенов. Една от добрите опции за Николай Костов. Всяка вероятност по-често ще го виждаме да се появява от пейката Даниел Младенов през този полусезон. Но пък винаги може да се разчита на него. Сега не особено убедителна изява на Петър Денчев. В крайна сметка
и Младенов не се ориентира по най-добрия начин. Възможно за Черно море да изнесе играта, но виждате откъде започват да атакуват своя съперник сините. Тук трябваше повече подкрепа от Даниел Димов за Дарко Тасовски. Не се усети обаче. Защитника, чудесна атака и гол. Какво подаване към Дончо Атанасов от нищото, сякаш бе изведен нападателя. Ето, че в последните минути на тази среща става интересно. От 2-1 радости за феновете на Черно море. Грешно построяване на пресата в тази ситуация. Веднага контратака, дълго подаване. Може би 40-50 метрово към Дончо Атанасов. Прекрасно овладя нападателя и ето, че става интересно на стадион Георги Аспарухов. Повече от интересно с самото овладяване на топката. Дончо Атанасов си я нагласи на левия крак и с много точен удар не остави никакви шансове на Пламен Илиев. Дъсли удар изпусна бързия Дончо Атанасов и това се оказа фатално в тази минута. Много любопитно ще бъде до края на срещата, защото Черно море остава в матча след попадението на Дончо Атанасов. Нямаше какво да направят там също Диамотен и Сержиньо Грин. Имат поводи за радост феновете на Черно море. Надеждата за техните любимци да отмъкнат нещо от стадион Георги Аспарухов остава. Денчев. Диамотен. Дъсли Мюлдер има основна вина за гола на Дончо Атанасов. Не можа да го покрие. Позволи да бъде надбяган. И след това стана невъзможно за Пламен Илиев да отрази удара му. Паломино. Дончо Атанасов отново иска топката. Хубаво отвори на фланга. Стреми се напред Манолов. Трудно обаче беше тази топка. Още една смяна в редиците на Левски. Симеон Райков вместо Кристовал Рамос. Ето го Райков. Той взема мястото на Кристовал Рамос в дясно на халфовата линия на сините. В 87-ма минута. Левски Черно море 2-1. Сашо Александров. Веднага срещу него Даниел Младенов. Беше надскочен Ернест Паломино. Безкомпромисно игра Нуно Пинто срещу него. Сашо Александров отново. Манолов. Към Азола. Подаване зад гърба на защитата. Пламен Илиев излиза на време, иначе нямаше засада. Двама футболисти на Черно море се озоваха назад гърба на синята отбрана. Илиев обаче внимаваше и излезе на границата на наказателното поле, за да улови топката. Близък план на Жуниньо, не случайно ви го показваме. Силен матч за него. Нуно Пинто. Жуниньо с глава към Младенов. Денчев. Сашо Александров. Преса на домакините. Добре се измъкна от ситуацията Сашо Александров. Ивелин Янев. Дончо Атанасов. Много опасна атака за състава на Черно море. Тук трябва да има нарушение. Близо до положението беше и главният съдия Стефан Спасов. Бърка в джобчето си и ще покаже официално предупреждение на Дъсли Мюлдер. А Георги Илиев умее да изпълнява добре преки свободни удари, така че с повишен интерес ще следим тази ситуация. Дъсли Мюлдер само в рамките на няколко минути беше надигран на два пъти и получава жълт картон. А минутата е 89-та. Медицинският щаб ще влезе на терена. Ето го положението. Няма никакво съмнение в това, че Мирослав Манолов беше спрян непозволено.
излиза от игралното поле. Мирослав Манолов, знаете, дълго време той лекуваше контузия. Дано да няма нищо сериозно с него, защото безспорно притежава много качества. Както и предположихме, Георги Илиев за топката за Черно море. Центрира в наказателното поле. Пламен Илиев обаче лови. Инцията позволяваше и директен обстрел към вратата на Илиев. Неговия съфамилник Георги обаче предпочете друго решение. То не се оказа най-подходящото. Всеки момент ще научим колко време като допълнително ще назначи Стефан Спасов. Сега четвъртия съдия дига табелката 3 минути добавено време. Нуно Пинто. Имат нужда футболистите на Николай Костов сега да се задържат в половината на Черно море. Точно това ще се опитат и да направят. Камазола. Билдер. Манолов го спря с цената на нарушение. Ще не бързат домакините с подновяването на играта и това е нормално предвид факта, че водят с 2-1. Владимир Гаджев изсипва топката в наказателното поле. И проблеми за отбраната в зелено-бяло. Една минута от добавените 3 вече изтече. Нуно Пинто. Игра на сигурно Живко Атанасов. Нуно Пинто. Феновете на Левски отново реагираха, искаха нарушение. И контратака на варненци. Дъсли Милдер, много стабилен. Дончо Атанасов все пак стига до топката. Дъсли Милдер срещу него. Има затруднения Дъсли Милдер срещу Дончо Атанасов. Центрирането прехвърля всички футболисти и Ермес Паломино на другия фланг. Пламен Илиев силно напред. Паломино. Нуно Пинто. Камазола. Може би последна атака за състава на Стефан Генов. И отново през зоната на Дъсли Милдер. Протегна крак холандеца. И това ще бъде тъч. Центриране в наказателното поле и това е всичко. Левски победи трудно Черно море с 2-1 в среща от 17-я кръг на А група. Иван Цветков откри в края на първото полувреме в 75-та минута. Кристовал Рамос се възползва от прекрасно подаване на Жуниньо, за да отвои аванса на сините. В края на срещата обаче Дончо Атанасов отбеляза много красив гол, но моряците нямаха сили за повече. Те обаче заслужават поздравления за начина, по който играха на